колкото струват курсовете на детето му, как се очаква този настойник да ги плати, че в същото време да слага храна на масата, да плаща сметките и така нататък. Какво се случва тогава с децата, които искат да попаднат в тази елитна среда, но нямат средствата за уроци? Или си гений и се справяш пределно добре сам, или се задълбочава този порочен кръг на бедните да стават по-бедни, а богатите по-богати. Защото няма какво да се лъжем, не е просто образованието, а контактите, които ученик прави в гимназия от топ 50 в страната, със сигурност го формират като личност и му дават по-лесен старт в живота. Затова имам въпрос към всички, които по една или друга причина са свързани с образователната система. Не е ли крайно време, след като ще има такъв основополагащ тест, институцията училище да дава равен старт на всички, независимо дали са родени в богато семейство в центъра на София или в някоя махала в село в Родопите? Все пак образованието е човешко право.